Здравейте! Днешното видео е за тази супер релефна плетка, която хем се плете много лесно, хем е много ефектна и декоративна. Вниманието ни ще е върху 7 бримки, докато плетем 2 реда. Започваме от лицевата страна. 7-те бримки са 2 опакови и 5 в тази част, която създава основния ефект. Плетем ги последния начин. 2 опакови, 2 лицеви. От 3 изплитаме 3. Една наметка и изплитаме лицево за задната стена само първата бримка. Пускаме всички. Отново 2 опаки, 2 лицеви, следващите 3 подхващаме с дясната кука, изплитаме лицево за задната стена, дълга бримка, намятаме и изплитаме за задната стена само първата бримка. Пускаме другите. 2 опакови, 2 лицеви, 3 бримки заедно за задната стена лицево, наметка, за задната стена само първата лицево и последните 2 опакови. От опаковата страна абсолютно по аналогичен начин плетем 2 лицеви, 2 опаки. Следващите 3 бримки подхващаме, изплитаме една опака, наметка и опака само първата. Отново 2 лицеви, 2 опаки, 3 опаки заедно, наметка, само първата опака и пускаме. 2 лицеви, 2 опаки, 3 бримки, опаки заедно, наметка и само първата опака. 2 лицеви и крайна бримка. В заключение, мисля, че тази плетка ще стои много добре на всяка женска блуза или пуловер. Обемът, който създава, я прави идеална за зимна шапка или снуд. Пожелавам ви приятно плетене. До утре! Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!